И здравейте, всички гледате, аз съм Бразък и това е клип, в който аз искам да ви благодаря за това, че достигнахме вече 500 абонати и ще направя, разбира се, един giveaway, който ще бъде малко по-напред в клипа. Сега, първо, преди ден и половина навърших 500 абонати, даже вече сме 514, за което искам изключително много да ви благодаря. Защото и напоследък клиповете ми имат все по-голяма и по-голяма гледаемост. Значи преди, когато имах някъде към 400 абонати, клиповете ми имаха някъде към 50-60 гледания. Сега като имам 500, са между 80, както виждате, даже между 80 и 100 са средно. Рекламите не ги броим, защото рекламите са си реклами. Това не е геймплей. Но както виждате, сега ще пусне... Само да ви покажа от последните ми клипове. Значи от тук гледайте 60, айде, Minecraft Story Mode 107, ама гледайте 40, 60, тук вече почнаха се издигат по 100, 110, 170, 150, тук пак малко и тук вече, това беше отделно, затова има толкова много. И гива е също и тук пак гледате 70 вече, повече 130, 90, 90. Има изключения да е. Някои епизоди на 4-5, 80, 100, 80. Виждате тук доста са. Тук 70, горе-долу си карахме 70 и 100. Ето по 80. И напоследък, както виждате, от последната една седмица 80, 170, 90, 80, 100, 120. 80, 200, 90, 150. Slender Derival явно доста ви е харесал, защото има 210 показвания за 3 дена, което интересно. Явно доста ви е харесал, поредиците ще продължа. Рекламите не ги броим, те са си отделно. 140, Subnautica, 90, тук 80, Battlefield. Явно наистина ви почват да ви харесват клиповете ми. Да, ето и обновиха се вече, че са 514 абонати. Явно вече ви харесват клиповете ми, реших ето така да правя и банерите с някаква картинка от някой момент от играта, до къде съм стигнал и съм снимал. Отгоре да наслагвам логото, нали, с номера на клипа и някакво мое лице, което общо взето обобщава или е някакъв момент от геймплея през самия епизод. Та явно наистина вече ви харесват клиповете ми, имат си вече лайковете. Ето тук Slender Derival има 21 лайка. И доста коментари вече почвам да получавам, за което искам изключително много да ви благодаря. Вече даже минахме 23 000 показвания, скоро ще минем. Чех само малко. Скоро ще минем и 300 клипа. Ето вече 296 клипа. Съвсем скоро ще стигнем над 300 клипа. 500 абонати и 23 000 показвания, за което пак казвам, искам изключително много да ви благодаря. И за да не се бавим много с този клип, преминавам вече към giveaway-а. Giveaway-а няма да бъде кой знае какво, просто защото не мога да намеря нещо по-интересно и по-скъпо, което да раздам. Ще дам една игра, която струва 10 евро. И ето направо превключваме, това е играта. Пак казвам, не кой знае какво, обаче мисля, че си заслужава парите. Значи това е играта Cube Director's Cut. Ето 10 евро струва играта. Имам един код за нея, който реших да го дам на giveaway. Не знам за какво става игра, думи в играта, не знам за какво става въпрос в играта. Както виждате, има доста положителни отзиви. Общо 85% са положителните отзиви, явно играта наистина е хубава. Ето тук малко снимки, може да влезнете и вие, разбира се, в Steam да я видите. Cube Director's Cut, ето го името. Не знам какво трябва да се прави в играта, но тук има клипче, всъщност. Нека да го видим набързо. За какво става дума?
Гравката е добра иначе. Вау. Значи води са пъзели, независими, екшени, приключенски. Добре, значи това е играта Cube Director's Cut. Нея ще раздам, имам един код и тя ще бъде за тези, за да ви се благодаря за тези 500 абонати. Мислех нещо по-голямо, обаче нито имам средства, нито имам изобщо какво да ви дам. Затова реших е това мъничко giveaway, че така да ви се отблагодаря. И сега, за да се запишете, отново същите три правила, както винаги, ето, то просто понякога не се обновява, отново тези три правила, както винаги, да сте се абонирали за мен, да имате, да харесате този клип и да направите, да напишете един коментар. Пак подчертавам, само един коментар. И не дайте да отговаряте на други коментари, да пишете нещо друго. Значи, ако искате да се запишете, просто пишете един коментар и повече, каквото и да пише долу в останалите коментари, вие не коментирате. Защото то пак ще ви се брои за няколко коментара. Затова просто пишете един коментар и до там. Повече не пишете. За да може, разбира се, да участвате. Ако изтегля някой, който има повече от един коментар, два или повече, той няма да спечели, ще избира някой друг. Така, това са още трите правила, нещо щях да ви казвам. Какво ще ви да ви казвам? Да, значи какво да напишете като коментар, честно ви кажа, се тая. Само да не напишете честито. Или запис. Честито може да напишете, само да не напишете запис. Който напише запис, директно го дисквалифицирам. Това е. Последния път от някъде 30, от около 40 човека, дето са бяха записали за giveaway, имаше два коментара, дето пише запис, айде, те ги включих, защото айде 40, 38 към 2, айде, не сте чули сигурно, айде, оставих го, ама сега ако има запис и изтегля някой, дето е написал запис, направо дисквалифицирам и тегля някой друг. Това са трите правила и приключвам с този клип до тук, за да не стане прекалено дълъг. Тъй, че отново ви благодаря за тези 500 абонати и ще се видим доскоро в следващия клип.